Да, държавата, знаете, води война с дупките на пътя. Така е казано. След малко ще разговаряме с инженер Светослав Глосов от Агенция Пътна инфраструктура за спешните ремонти, които бяха наредени от премиера. Къде ще се действа и има ли достатъчно средства за това? Първо обаче един сюжет от софийското село Чепинци. Там жители ще протестират и вече сте се събрали. Мария Милкова ще ни разкаже повече. Толкова ли са големи дупките и там към пътната инфраструктура ли е протеста, към общината ли, кой поддържа проблемния участък? Добро утро. Добро утро, намирам се на Чепински път. Всъщност, за хората, които не познават София, зад мен е северната тангента, зад нея има няколко села, които минават само по този път. И може да видите в момента дупките, които са се образували. Те са дълбоки така няколко сантиметра. Може да видите колко е натоварен пътя в момента, защото наистина това е единствения път в момента, който свързва тези няколко села. Всеки ден хората минават от тук, за да отидат на работа в София. Сега зад мен са те, част от село Негован и село Чепинци. Може да видите колко са много и нетърпението им вече е преляло чашата, тъй като всеки ден се сблъскват с тези проблеми. Кажете, всеки ден ли минавате от тук? Абсолютно всеки ден минаваме по този път. Всички, които сме тук, не един път се е налагало да си правиме колите заради лошото качество на пътя. Вие чупили ли сте си колата? Вчера сина ми ходи на застраховател, 2 гуми сряза на тези дупки, същите. Това ли е най-лошия участък в момента? Да. Има 2 детелини, които не са доправени. Те могат да поемат част от трафика. И всъщност за това, че те не са... готови заради това тук всичкото това движение. Може оператора да покаже в момента си е направо задръстване точно през дупките. От колко време е така? Защото ми казахте, че наистина вече не може да търпите, затова сте се събрали толкова много хора тук. Общо взето винаги е било така и най-вече откакто направиха тангентата, защото почна да има много голямо движение и от камионите, от кариерите това също се получава. Тук е кмета на Негован, едно от селата. Всъщност, господин Павлов, в селата живеят някъде около 10 000 души. Да. Какво се опитахте да направите, за да се промени пътя? Вижте какво, в нашия район сме около 10 000 човека. Много пъти сме се опитвали да променим положението и състоянието на този път. Това е всяка пролет е едно и също. Искаме преасфалтиране на пътя, той се прави частично и нещата всяка пролет са едни и същи. Тоест падне сняг, кърпят се, на следващата година пак и така всяка година се сблъсквате със същия проблем. Цялата работа, че трафика на тежки камиони е много голям по този път и той не издържа на кърпеж. Трябва да си цялостен ремонт, който да може да поеме движението към тангентата. От колко време? От колко време не е правен ремонта? Ремонта, да ви кажа в интерес... За да кажем основен ремонт, а не кърпен. Ремонта се прави всяка година. Всяка година Столична община прави ремонт на пътя, но той е частичен и не е достатъчен. Тук чувам така хората да недоволстват, казвате, че ви се изчерпва търпението, така? Да, вече търпението ни се изчерпва, затова защото си изпочупихме колите. Първо. Второ, този път не е направен. Аз съм 45 години в Негован, този път не е асфалтиран. Хората казват, преди малко казахте, че се заканвате за повече действия, отколкото този протест. Да, искаме да се вземе решение до петък, другата седмица, ако не затваряме тангентата за Великден. Тоест заплашвате, че ще затворите основния път тук на тангентата? Абсолютно, да. Заплашваме. Тук все пак има представител на Столична община, господин Васил Начевски. Чухте хората, виждате и дупките. Разбирам, че се прави ремонт почти всяка година частичен, но може ли да се направи основен ремонт на пътя? Пътя не е ремонтиран от много години. Колко години? Нямаме точно представа, но сигурно както е устроен, то си личи. Движението 30 години някъде. Движението е тежко движение, по пътя се извършва. Ремонтира се по текущ ремонт постоянно.
Да, но постоянно се появяват и нови дупки. Т.е. вие кърпите, но след това отново има дупка. Може ли да... Така е, да. Пролет и есен е едно и също. Колко пъти всъщност правите частичен ремонт в годината? Поддържа се целогодишно, се поддържа по текущ ремонт. Сега скоро ще има ли поне да се закърпят тези дупки? Да, до края на месеца ще се подобри състоянието, за да може да се осъществява движението. Но хората искат основен ремонт, започват с затваряне на тангентата. Има ли възможност общината да отпусне финансиране за основен ремонт и преасфалтиране на този участък? Инвестиционната програма на Столична община се приема от Столичния общински съвет за всяка година. За тази година не е предвиден основен ремонт на Челопешко шосе. Тоест и тази година ще кърпите дупки? По текущ ремонт ще се поддържа... Не се предвижда тук за селата нищо. Така, че... А вие доволни ли сте, последен въпрос, от това, че всъщност ще се закърпят дупките? И... Не сме доволни. Не сме доволни. Как сме доволни? 40 години сигурно ще им и чакаме. Ще затворим тангентът и това е. Нещата така ще ги решиме. Явно искам от светофара на Малашевци до входовете на селата да се преасфалтира основно пътя, без да се кърпи напълно нов асфалт. Ако не почваме да затваряме тангентите. Протоколите от ремонтите на този път? Питаме ние. Кой приема протоколите след ремонта на пътя? Кой идва и казва, този път е направен по европейски стандарти, здравейте хора, селяни, вие сте европейци. Кой приема протоколите след ремонтите? Това ремонтирано ли е? Кога и как? Може би все пак дадем думата на господин Начевски. Да, както ви казах, поддържа се по текущ ремонт. Така че има си инвеститорски контрол, който го приема и районната администрация. Аз свърша работата, минава моя шеф и казва, какво направи днес? Аз показвам господин Еди си, кой аз направих това и това. И той казва, ами хубаво днес, нали, изкара 100 лева. Всъщност чувате, че недоволството расте, хората въобще не приемат факта, че тези дупки, които ви показахме преди малко, само ще бъдат закърпени, а преасфалтиране няма да има. Ние ще следим какви са техните действия. Ще видим дали в крайна сметка ще затворят северната тангента. Да, Мария Милкова наживо за проблема в Чепинци. Видяхте как ескалират страстите. Ние